Снима. Ай. И това е Роки! Той тренира! Това е начинът му на тренинг. Върху статуята в детската градина на мъжа, с жената и с детето по средата, които се ебат. Но мъжът е излишен. Чукат не. И за това трябва да се накаже. И така Роки тренира... Само, а? Тихо е, това не е във филма Роки. И така Роки тренира. Аре, това е време за тичане, Роки, време за тичане. Аре, Роки тича в снега на 2007, 1976 година. Ама до Роки е 76, бе. И така той тича и тренира. Но Роки не спира. О, връзнал си обувките. Айде, Роки продължава. Гоги, накрая изкачи стълбите. В момента тренира. Вижте какви финтове прави просто. Финтове с краката. Просто не е възможно. Но той може. Вижте как ходи. Как ходи, уважаеми зрители. Сега ще скача. Чудното е, ти пътетски И вече... Как може да ходи? Не е така. Изкачва стълбитецк. Изкачва ги. Как и Роки загърхме де. Изкачил ги е. Браво, Роки. Ще биеш Аполо Крид. Идиота и замера с снежни толки. Подудявай. И това беше клипчето. Роки, съгласен ли си да спираме? Не. Сега му е боя с треньора му Велин. Роки, иди треньора си. Ето го треньора, какво ще кажеш? Аре, Роки падна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 и половина, 10, Роки оцеля. Сега гони треньора си. И това беше. Треньора се чуи какво да прави.